Здравейте всички. Аз съм Боби Трайков и днес бях предимно херот на тази ста. So, first of all, are there any English speakers in the room? Question? Yes? No? Maybe? Okay. Темата на моя Lightning Talk се казва The Dungeon и World Veterinary. Две отделни неща са, но има нещо общо помежду тях. Честна дума. Скаутска. Първото е The Dungeon, което е една концепция, която взех от един треньор, който следя в YouTube. Той се казва Elliot Hulse. И концепцията, която научих от него, гласи следното. Човек, особено когато иска да постигне нещо, трябва да влезе в едно подземие, в една тъмница, a dungeon. И в една тъмница е какво? Тъмно. Какво? Страшно. Обикновено не му стига левела, така че да стигне до края. Не се знае. То за това е страшно, защото не знае дали ще успее. Може и да не успее. Но пак това ни е вградено в човешката природа. Въпреки това да пробваме. Защото в крайна сметка можем и да успеем. И независимо колко ни е страх, колко ни е дискомфортно, колко ни мързи, колко ни е извън зоната на комфорт, това може да е един много черен период за нас. Може да напълнеем, може да не постигаме каквото друго искаме в живота, може един милион други причини. Но в крайна сметка ние можем да стигнем до края и това да е всъщност това, което ние сме искали за този период от време. И аз гарантирам, че ако вие влезете в един такъв период, вие няма да излезете същите. Както се вика, пробайте да отидете, бъдете на едно място и си правете кефа, влезте след това в този период на тъмницата. Като свършите оттам, върнете се на същото това място, където сте си правили кефа и вижте, че не сте същия човек. Направете един честен разговор със себе си, което ме подсети за следващото. Когато човек е в тъмницата, това между другото може да се случи всеки ден в работата ви. Както се казва, когато сте под стрес, когато правите нещо в хобито ви, нещо за което наистина изпитвате огромна страст. Независимо дали сте експерт, дали сте собственик на компания, какъвто и да сте. Просто ако имате силна страст. И честно казвам, много ми се иска да има следния софтуер на компютъра, защото ми се случва. Когато седна от време на време, яко псувам, псуване driven development, средни пръсти по монитора и тогава искам следното. Да ми се локне компютъра, да ми се включи веб камерата и просто да се видя на какво приличам. Защото се знам, че тогава не съм аз. Аз не съм човек, аз съм озверял. И това е един от рисковете, когато човек наистина прави нещо с много страст или просто го е страх и адреналиновите му жлези помпат яко. Не забравяйте, че вие сте хора и работите с хора. Да, може да се изисква да стигнете до най-примитивното равнище на своите възможности, за да издрапате, но въпреки това работите с хора. И вече тук преминаваме към World Veterinary, който е какъв? Един от героите в света на диска от Тери Пратчет. Изключително интересен герой. Изключително интересен като поведение и като характер. Той е... как беше точната термин? Какъв се беше? Тиранин на града ли беше? Че забравих. Грубо казано, той е повелител на града, обаче хората са го избрали. И не го свалят просто там, защото върши работа. И той се кефи на града да го управлява, защото го кефи града като сбирщина от хора как функционира. Той знае всичките им малки тайнички, дълъверички, големите дълъвери на всеки един. И горе-долу гледа някой, като много прекрачи границата, така малко му се случат едни случки. Което, между другото, като се замислите, е аналогия в човешкото общество. Ако някой много прекрачи границата на доброто поведение, нещо ще му се случи. И това може да важи и в ежедневието. Вие можете да игнорирате, можете да заобикаляте, можете в прав текст да кажете на някой... Това не е, ти прекрачи някаква граница. И един цитат от World Veterinary. Има полза от всеки. Така, реално погледнато, да, има полза от всеки и не забравяйте, че вие сте хора и работите с хора. Не забравяйте как изглеждате, когато сте се озлобили пред компютъра и тогава се погледнете в едно огледало. Има полза от всеки и е много важно да разбирате значението на нещата, когато сте хора. Така че тук ще завърша с един цитат от една песен и ви призовавам да видите всъщност какво е значението на текста на тази песен, защото басово вече повечето хора от вас се знаят. И въпреки, че са само две думи, те много хубаво обобщават това, което искам да ви кажа. И думите са:
Respect, walk. Благодаря ви.